أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллах ни е дал възможността да преминем и да живеем и този Рамазан днес, който е последният петък от този Рамазан. Но въпреки тази възможност, нашата цел не е била завършена до край. Благоволението на Аллах е, че Той ни даде възможност на мнозина да отслужват поклонение по време на Рамазан и също да постят. И въпреки това ние също трябва да помним, че постенето по време на Рамазан или богослужението само през Рамазан не постига нашата крайна цел, а по-скоро Аллах ни е напъсвал, че трябва да станем Негови слуги, които винаги да му се покланят и да се стремят да изпълняват правата, които му трябва да, като мюсюлмани, да ги извършваме. По този начин, онези, които могат да постят и отслужват поклонение по време на Рамазан, трябва също да се стремят да поддържат тези добри дела през цялата година, през останалите месеца. И само по този начин може да изпълним целта на нашето задължение, което ни е дадено от Аллах, както и нашия навафел да го продължим да изпълняваме нашите добри дела и като се вричаме във вярност към обещания Месия Селам и Светия пророк салалаху алейхи васелам, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, ние сме се заклели да поддържаме тези добри дела в живота си, затова трябва да се стремим да изпълним това обещание и да търсим и да сме в очакване от петък до петъчната молитва и от Рамазан до следващия Рамазан, от молитвата до следващата молитва, да сме такива хора, които да извършваме нашите добри дела, постоянни да бъдем в добрите дела и през този период на малки грешки и неволни грешки, които извършваме, така да търсим за тях прошка на всеки един намаз и всяка една молитва, човек да споменава Аллах. И не само в петък е бъркат, във всеки един петък, петъчната молитва има беркет
И не благословите не са само през месец Рамазан, а и през останалите месеци. И как може да бъдем истински мюсюлмани, светия пророк Съсъдъм е казал, как може да бъдем неговите хора. Обещан Силам ни е дал един съвет, че аз съм казал на моя джамаат, на моята общност, че в оставащия дни на Рамазан трябва да се молим, да можем да запазим нашите добри дела, възприети по време на Рамазан, през целия си живот. Вярващ е този, който очаква една молитва до следващата молитва. И с други думи, човек чака тези възможности да предложи поклонение и да изпълни добрите си дела, които Бог е заповядал. Наистина, ние сме щастливи, че имаме възможността да прекараме още един Рамазан. И това са едни точки, които просто в вричане във вярност към Аллах не е достатъчно, трябва дела. И ако последователят не отразява същите характеристики и учения на своя водач, тогава следването на този водач не му носи никаква полза. По същия начин, пациентът може да се възползва от лекарствата, предписани от лекара, само ако използва лекарствата. По този начин обещания Месия Селам е казал, че ако някой действа според напътствието, което е предадено от обещания Месия Селам с ученията на свещения Коран и на и чрез светия пророк салалаху алейхи ва салям, тогава човек може наистина да се възползва от това, че е дал клетва за вярност. И в свещения Коран се казва наистина този, който се пречиства, наистина просперира. Има пример, че хиляди крадци, има които злоупотребяват. И те може ли да се водят тези хора да се считат от уммата от общността на светия пророк Селам? Не. Защото има много хора, които са потънали в лоши пороци, като блудство, кражба и така нататък, но те твърдят, че са от общността на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Но имат ли право да казват, че са от тази общност? Разбира се, че не. По-скоро само тези могат наистина да се считат за негови хора. И ако действат в съответствие с ученията на светия пророк салалаху алейхи ва салям, следователно трябва да помним, че винаги трябва да действаме в съответствие с ученията на Ислама. Обещания Месия Селам е казал, че влизането в тази общност означава, че човек със сигурност ще понесе трудности, но тогава как иначе би могъл да получи благословие? Светия пророк Селам издържа големи и невъобразими трудности в продължение на 13 години в Мека. И въпреки това светия пророк Селам останал търпелив през всичко това. И какъв беше резултатът? В крайна сметка резултатът бе, че неговият враг беше победен. И дори сега има хора, които се противопоставят на тази общност. И въпреки това
Аллах е обещал да даде успех на тази общност и днешно време абсолютно са същите примери. И когато тази общност процъфтява, въпреки че сме малко, те отново се опитват да не възпрат, да не потулят, тогава те ще бъдат заглушени и междувременно Аллах ни изпитва, за да види нашето ниво на търпение. Ние трябва да бъдем търпеливи и да види дали увеличаваме връзката си с Аллах. Това не може да остане ограничено до Рамазан, а по-скоро трябва да се отразява през целия ни живот. И ако го направим, тогава Аллах ще ни спаси от враговете ни. Иншаллах. Затова ние трябва да бъдем постоянни в нашите молитви и нашето търпение, да бъде търпеливо и голямо търпение. Всеки от нас има голямо търпение. Ако ние правим това, тогава с търпението и задоволяването ни на Аллах е достатъчно. Аллах ще ни даде добър резултат и ще погледнем как Аллах ще ни отдалечи и ще премахне нашите трудности, иншаллах. Защото търпението е също част от служенето, от поклонението. И това са безброй примери и награди, благослови само от търпението, защото човек, когато търпението също е форма на поклонение, Мушайх Месиле Селам е казал, че поклонението е една форма. Тези, които останат търпеливи, ще получат безброй благословии и Аллах ще ги възнагради. Това е обещание от Аллах, което не е направено за нищо друго по този начин. Когато човек остане търпелив пред лицето на трудностите и се обърне към Аллах с молитва, ще пожене благословиите и разбира се, нашата общност е изправена пред много трудности и въпреки това, през всичко това трябва да останем търпеливи. Не може да сме се молили само по време на Рамазан и през цялата година да сме на едно и също място, да не се молим, да не правим добри дела, а по-скоро ако поддържаме тези молитви и добри дела, които сме приели и сме правили през Рамазан, тогава ще бъдем получателите на благословии, тогава ще постигнем успех и никой няма да може да спре напредъка на общността. Сподвижниците също са били изправени пред много трудности. Те често нямаха много храна за ядене, но са били търпеливи и трябва да се помни, че нищо добро не може да сполети човек, докато и Аллах не пожелае това. Сподвижниците са нямали храна с денове и са яли листя, но трябва да се запомни, че нищо добро не може да сполети човек, докато Аллах не го пожелае това. И когато човек възприеме добрите си дела, тогава се отварят вратите на Божието благоволение и въпреки това Аллах не постановява благодеяния да сполетят човек, тогава колкото и да се опитват хората, те не могат да извлекат полза и всичко е в ръцете на Аллах. Така Аллах ще отвори вратите, иншаллах.
И в свещения Коран Аллах казва, а който се бои от Аллах, той ще му даде изход и ще го осигури, откъдето не очаква. Ако искаме да имаме успех и да се възползваме от Рамазан, тогава трябва да помним тези неща. И ако искаме да променим нашия живот, начин на живот с успех, тогава този Рамазан трябва да бъде Рамазан през всичките месеци, с такива добрини от Рамазан през всички месеци, и тогава Аллах ще не обича, защото тези думи не са празни думи. И това е един превъзходен характер, който трябва да продължи и не трябва да се възпре до едни малки нередности, проблеми и спорове, а просто трябва да има мир, да има милост, да има прошка, защото е нужно за нашата общност в тези времена, в тази епоха, която хората са обсебени от заблуда и не знаят своите деяния. Кажете ми, кое дело или коя част днес в живота не съблазнява хората към заблуда. Примерно светските неща. Светските неща са обсипани обсяват хората с заблуда, а нашата работа е и обещаваме, че ние в тази епоха, в разпространението на истинския ислам и вяра е наше задължение и е нужно, че ние да се спасим от тези светски заблуди, както и младежта днес. Жените, децата също, за тях е важно също, защото днес в света е в това състояние поради това, че хората не обръщат специално внимание на заповедите на Аллах, които не е заповядал, защото ние не сме това, което се изисква от нас, защото ние обръщаме голямо внимание към светските желания и нужди и по някой път ние забравяме да отслужваме нашите задължителни молитви. По някой път петъчните молитви ги изпускаме и не безкомпромисно. Това са тези такива дела, които са непростими, както от една част към този Рамазан трябва да се молим Аллах да направи така, че нашите нужди да бъдат запълнени, нашите молитви да бъдат приети и нашите дела да бъдат продължени в останалите месеци, иншаллах. Ушен Селам е казал, че особено в тази епоха трябва да се съсредоточим върху възприемането на праведността. Накъдето и да се обърнем по света, има изкушение от пророци, особено с нарастването на медиите. Всеки обаче трябва да прецени степента, в която се въздържа от подобни пророци. Трябва да помислим дали не сме твърде погълнати от света до степен, че не предлагаме молитви, не изпълняваме правата на другите, като същевременно даваме предимство на нашите собствени приоритети.
Докато се молим в Рамазан Аллах да изпълни нуждите ни, ние също трябва да изпълним онези неща, които Аллах ни е инструктирал да изпълним, като например правата, които дължим на нашите ближни. Как е възможно Аллах да разшири своята подкрепа към онези, които са неблагосклонни към другите и всъщност участват в клеветата един на друг, подавайки фалшиви обвинения един срещу друг и правят всичко възможно, за да се укорят един друг. Присъствието на истинска праведност, подобни неща са невъзможни да се случат. Истинската богоязливост довежда до истинска промяна, защото дяволът, шейтана, подбужда всички хора, но това служи като един изпитание, тест за истинска праведност и тези, които се подават на подбудите на сатаната, те първо трябва да развият напълно праведност и да попаднат под закрилата на Аллах. Така сатаната ще накара човек да мисли, че е станал много праведен, когато всъщност не е, а има още много работа за вършене. И въпреки това в своята надменност, те може да мислят, че са постигнали високо ниво, всичко, от което се нуждаят. А реалността е, че онези, които са наистина праведни, разбират, че всяка способност идва от Аллах и затова те стъпват много внимателно, когато Аллах даде на някого истинска сила и способност, тогава човек също получава способността да се моли и по този начин е в състояние наистина да се предпази от дявола, докато мръсотията остава в човека, а дявола обича този човек. И следователно, за да се пречисти себе си, молитвите са от съществено значение, навик, който развиваме допълнително по време на Рамазан. Когато човек приеме истинското поклонение, той попада под закрилата на Аллах. Истинската праведност не е просто въздържане от пороци, а по-скоро въздържане от злото, като същевременно възприемане на добродетелта. Както примерът е, когато има някое сладко, разпаднато на земята, и така мравките веднага го обграждат и започват да се хранят от него. Това е същото, че така дявола обхваща човек. И ако човек не се предпази, не предприеме мерки, така може да бъде погълнат от самия дявол, от своите дела, а делата зависят от своите промени, а промените са също и чрез дуа, като човек дуа прави,
Дуата премахва злите пороци и приближава човека до Аллах. И това е условие, че докато човек има мръсотия, дявола го обича, а за да се пречисте човек е нужно и условието е намаз, а намазът трябва да бъде постоянен и да се обърне внимание към навафил, към молитвата и тогава ще има таква, човек ще получи богоязливост, като обслужва своите молитви молитвите са заповед от Аллах, но не да бъдат за показ, защото ако бъдат за показ или с друго намерение, тогава считайте, че хората са обсепени от дявола. Ако човек иска да бъде чист и вярващ, трябва да бъде отдалечен от зина, от прелюбодейство, от кражба, от злодеяние. Също така се споменава в предането на светия пророк Салам, Аллах е казал в свещения Коран, че той защитава праведните, а праведните хора, Аллах става в техни ръце, които използват очите им, с които виждат ушите им, с които чуват и ходят краката им, с които ходят. Също така се споменава в едно повествование, че когато някой дойде след приятел на Аллах, тогава Бог започва да действа точно като приятел. И когато човек се движи към Аллах, Аллах се движи към него. Човек трябва да има болка към човечеството, да изпитва добросърдечност, да бъде добър и сърцат към човечеството, да извършва такива дела, които се харесват и да се харесат на своя Създател. Тогава човек може да бъде един мутаки, който изпитва богоязливост, защото Аллах сам е казал, Аллах е пазител на добрите хора. Защото Аллах става техните уши, с които слушат, става техните очи, с които виждат, техните крака, с които ходят. Също така се казва, че когато някой дойде след Аллах действа точно както лъвицата, когато малкото е грабнато от друг, когато човек се движи към Аллах,
Аллах се движи към него. Враговете на Светия Пророк Селам се опитаха всичко възможно да направят да изкоренят исляма, но нито едно от усилията им не им даде резултат, защото Аллах е пазил Светия Пророк салалаху алейхи ва салям. Така човек трябва да поддържа в сърцата си истинска любов към Аллах, която не може да бъде постигната с нищо друго, освен молитва. И следователно навикът за молитва, възприят по време на Рамазан, трябва да стане постоянна част от живота, за да поженем наистина Божиите благословии. Други светски владетели са подвластни на богатство на този свят и продължават да се притесняват да не загубят богатството си. Тези дни в западния свят виждаме как онези, които се смятаха за недосегаеми поради богатството си, сега губят богатството си с бързи темпове. И въпреки това Божието богатство винаги остава в изобилие. За да вземе човек от него, те се нуждаят само от сигурност и увереността, че Аллах притежава цялата власт и че неговото богатство е вечно. С тази сигурност се моли Аллах. С тази сигурност човек трябва да се моли към Аллах, в резултат на който Аллах дарява от своите съкровища, които никога не свършват. Всичко се увеличава. Стойността на парите се обезценява. Има различни условия и усложнения в света. Но човек трябва да има вяра в Аллах, че Аллах има всички сили и властва над всичко. Тогава това може да се постигне. Човек трябва да се представя и да мисли, да е окуражен, че застава пред един всемогъщ Бог, пред един Бог, който чува всичко, знае всичко и че има силата да направи и да даде всичко. Ако човек така мисли, тогава ще видите какво имате пред вас. Идването на обещания Месия алейхи селам е било да покаже, че Аллах е жив, а втората цел е да обедини човека с Аллах. И Аллах е изпълнил това, което е обещал. Сега е наш дълг да му бъдем благодарни и да му се покланяме, докато нарастваме във вярата си, така че да можем да постигнем Божиите благослови и да постигнем целта да сме се врекли във вярност към обещания Месия алейхи селам. И ако човек не възприеме страст да развива своите добри дела и да се покланя на Аллах, тогава няма смисъл да се врича във вярност към обещания Месия алейхи селам. И нашите дела са
като крила. Без добри дела не можем да се издигнем в висините на духовния прогрес и близостта до Аллах. Следователно човек трябва да мисли, планира и да се стреми да възприема добродетелни дела, за да се приближи до Аллах и да установи истинска връзка с Него. Обещания Месия Селам е казал, че любовта към Аллах означава да го обичаме повече от всяка друга светска връзка, защото в свещения Коран се казва: да бъдем благодарни на Аллах и празнувайте възхвалата на Аллах, както сте празнували възхвалата на вашите бащи, или дори повече от това. Аллах не е казал да го наричаме баща, за да не настъпи объркване като това, създадено сред християните, а по-скоро да се разсее всякакъв вид объркване. Аллах изяснява, или дори повече от това, че трябва да се помни, че само думите не са достатъчни. Човек не усеща сладостта, само която я спомене. Ако някой претендира за приятелство, но не е там в моменти на нужда, по същия начин просто да претендираш за любов към Аллах не означава нищо, докато повече от всичко изисква действие. Това не означава, че думите не означават нищо. Това просто означава, че думите трябва да бъдат придружени от действия, след като е приел обещания Месия Алейхиссалам. Всеки Ахмади трябва да се стреми да издигне знамето на Божието единство в света. Тези усилия не трябва да се ограничават до Рамазан, а трябва да продължат през цялата година, правейки това, което ще постигнем нашата истинска цел и целта на нашата клетва за вярност към обещания Месия Алейхиссалам. Дела, трябва да има дела, за да има и промени. Човек трябва да помни, че птиците имат крила и със своите крила използват своята сила за летят. Както пчелата има свойства за създаването на мед, така човек има свойства за създаването на добри дела и връзка със своя Създател. Човек трябва да използва своя разум и да мисли със своя разум преди да направи своите дела. Като използва своя разум, човек тогава да използва своите ръце и тогава неговите деяния ще бъдат според заповедите на Аллах. Човек трябва да премахне своя мързел от тялото си и тогава ще разбере, че учението е наистина вярно. И по някой път човек бива подхлъзнат от
дявола. Затова за всеки един Ахмади е нужно да следи своите деяния, да използва своя разум, да търси сметка от себе си, че дали е добре и какво прави, да се стреми да предизвиква положителна промяна в себе си и да развиваме навиците, установени през Рамазан, за да ги превърнем в трайна част от живота си, в светлината на условията на света, за да спасим себе си, нашите бъдещи поколения, света като цяло и да разпространим посланието на светия пророк саллаллаху алейхи ва салям и единството на Аллах в света. Ние трябва да установим положителна промяна в себе си. Нашите действия трябва да бъдат такива, че да ставаме постоянни получатели на Божиите благоволения, да запазим правата на нашите близки, съпруги и деца и да установим единство с Аллах и да си спомняме нашия Създател, нашият Аллах, така както си спомняме нашите близки родители. Но не да наричаме нашият Създател за баща, за да не допуснем същата грешка като християните. Аллах е казал, че трябва да служим на Него. Обещания Месия селям ни учи, че не само с език, а трябва дела, с които да си спомняме и да служим на нашия Бог, така както служим на нашите родители, както обичаме нашите близки родители, така и да обичаме нашия Създател. Аллах може да не бъде нашият истински приятел и тогава в този приятел може да намерим нашата полза. Моето становище е, че аз не мога да... Не е нужно човек само от уста да се спомня Бог, а трябва вътре от сърце и дела. В общността има хора, които искат да отдават своя живот на служене на Аллах в общността. Аз ги съветвам, че трябва да помислят дали са готови и дали могат изцяло да отдадат своя живот на служене на Аллах, да променят себе си Нека Аллах не позволи да изпълним това обещание и нека този Рамазан бъде източник на благословие за нас.
Нека Аллах направи така, че знамето на единството на Аллах да бъде въздигнато, да имаме един прекрасен характер към себе, както към човечеството, така като хора да имаме един добър характер, че да поддържаме молитвите си живи, да установим връзка с Аллах, да установим праведност, да установим висок морал, да установим единството на Аллах в света, да спасим света от унищожение, да се спасим от набезите и унищожението на света. Когато развием това, ние ще бъдем онези, които ще се врекат във вярност към обещания Месия алейхиссалам. Нека Аллах не позволи да изпълним това обещание и нека този Рамадан бъде източник на благословие за нас. Ако ние не променим себе си, за която сме положили клетва на тази ръка, защото Аллах е Гафур Рахим, всепрощаващ и всемилосърден, тогава ангелите на Аллах се спускат и пазят неговия човек. Но когато Аллах спуска своята сърдитост на земята, тогава по някой път заради едни тази сърдитост пада над всички и тогава всички ставаме застигнати от тази буря. Затова ние трябва да бъдем от общността на Светия Пророк салалаху алейхи ва салям и да бъдем в бъдеще в постоянни молитви, за да спасим себе си и да запазим света и нас и себе си в едни добри хора с един добър морал и да можем да бъдем спасени от унищожението днес в света. И затова е нужно с нашите дела да покажем примерът на Ислама, че благословиите на Аллах да бъдат обсипани над нас. Нека Аллах не позволи да изпълним нашите дела, нашето служене, това обещание и нека този Рамазан бъде източник на благословие за нас, да спасим света от унищожение. Когато тези неща ще станат, ще се случат, тогава ще можем да преотдадем правото на нашата клетва, която сме обещали към обещания Месия алейхиссалам. С нашите дела Аллах да не обсипе с благословие, да изпълним служенето и нека Аллах ни дари своята милост, благословения, нека продължим да се покланяме на Аллах през цялата година и да изпълняваме правата на Неговото творение. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر